Искам много да благодаря на Imshark, който в този клип, в тази част ми дава доста айтеми, за което много искам да благодаря. И може да намерите канала му долу в описанието, да се абонирате за него, защото е пичара и ми даде доста яки айтеми, така че ето ще кажа с малко ще ги speed up на. И здравейте на всички, аз съм Шейпи, това е някой епизод, мисля че беше пети в БДР. И тук до мен е клас PvP. И сега, нали, ще ви покажем хомето. Аз ще го покажа. 4 реченка. Така, малко лаги. Добре. Това е хомето като цяло. Добре. Това не е често, ама дизайна съм го правил аз, като цяло съм го мислял, ама са ми помагали и Клаус и Dark Warrior и така и така. Ома гъдка пълната вода. И аз всички често една права да покажа фулките. Така, тук са нямате бърварите. Не. Така, тук имаме хилтки, не са пълни догоре, разбира се. Така, сега ще покажем фулките първа. Това са не всички каски, няма много каски. Четвърга чест няколко покажам, това са нагръбниците. Това са ни налигащите, нямам втори чест, няма нищо. И това са ни бутушчика. Сега най-много имаме нагръбници, мечове имаме малко. И бради имаме. Бая малко имаме. Така, като цяло това. Също те съм ютубър плюс, ако не знаете. Плюс стои, много искам да благодаря. Много искам да благодаря на Imshark, който ми даде много айтеми. Там в клипа се вижда. Нали, вие си видяли клипа, но се тая. Така, да, бяхме получили. Тук имаме 3 честа, от две страни, значи 6 честа. Тук още по-малко също 2 честа са взимани. Тук може дълго да кажем 6. Абе като цяло доста айтеми. Те е доста полученки. Тук са спидките. Да, тук има също. И страничките, не? Бая странички, не? Така, това е втория етаж. Хопа, ето го, с аутобилорите. И тук има един чест на Велибоч, който има някакви фулки, дето ще ги вземем, ще ги сложим наша. Да, и някакви бразби. Така, тъй тук има... Сега ще видите за какво стана. Значи това тук са някакви глави, които са добре. Смисъл, примерно е тая на Майтрика и тая. Тук има глави тая на... Кой беше тая също? Костюмите нинджа. На Никос ли беше тая? Пак си беше. Те ето я, на Никос. Имаме тук някакви глави. На Гош мачка я продадахме за 2000, защото е мизерна. Тук по 2000. Така, тук не е факшена, но ясно го измисля. Значи Dark Warrior трябва да е тук. Но го няма. И тия две седи са, защото нали е главен като цяло. Dark Warrior Paradise Leader. Защото се казва... by the way, сега забравя кая. Такова си факшен си го видяхме с... на неговия и нашия, и от нашия факшен само аз, Велиборко и Смаги Фатала. А пък Дедпул не го искаме, защото... Не го искаме просто, никой от факшен не го иска. Никой факшен не го иска, като цяло и те. Тук съм аз, Paradise офицер, Paradise Клауса е тук офицер и той, Профета е и той офицер, ето го гея. Така, Спас е мембър, Дарин 460 е мембър, Велиборко също е мембър. И тук Сенсто е офицер, но нямаме главата на него и на той. Не знам какво се обърква, не видях и аз. Така, почваме с хомовите. Първо ще покажа хом... Айран голем спаунера, нали? Ето ги, имаме 8 айран голем спаунера, е в топ, на 6 място сме. 8 айран голем спаунера, да, за сега. Имаме 19 крипа спаунера, 146 дайна блока и 14 голд блока, хопари 809. Сега ще ви покажа. Ето където крипарите, като цяло вече бях ги обрал като преди да снимам, защото ми трябваха пари. И вече имам 1 милион нещо, защото давахме пари за... Всички пари ще даха като цяло за това. Айран... Има сега колко там имаше, ама... Като цяло като бях влязал, где влязах и да правя почета да продавам. Имаше към 2-3 инвентара, даже тук може ще бая.
И като цяло, да, айранците не са те спанелите не са защитени. Друго, нещо друго да кажем. Да, сега ще покажа да защитите. Той Клауза искаш да снимам, аз не исках, защото ми лагиш много. Особено като успехме водата, майко. Ставам се, ако бях снимал с мужа. Да. Значи, от почти един инвентар ще изкараме към 50к. 40 на пол. Чай само да обява. Не тия глупости. Защото няма много толкова много попита. Другите сервери, не го не спавайте пълни с попита, тук не мога да направя един инвентар от бая фармения. Или защото ти ги чистиш. Дича. Един инвентар попита, то не се продава сигурно. Сила храна. Да. Да. И така, сега ще покажем да се чистя. Обаче, между спавняха нещо пълнат и някакъв път оцеляват тия тъпи такова. Ти ги убиваш ли? Така че много не се много лаги, защото така цяло как няма лаги, то сега ще видите как да няма, чай там. Така, имаше малко пауза, ама нищо. Като цяло, това тук са листините. Тук много ми лаги, просто някакво ви кажа, сега в момента ми бъх с 26 FPS, 56 и ми снимам пета пак. Ми не са с комп като твоя. Това са значи тук 20 и колко стени от всяка страна. Ето. Чайте малко. Да, 30. Ето бе. Ето го. Отгоре това. Това тука. Това. И това. Бика сега ще прави, да. Ето това тук се защита отдолу. Като цяло не знам дали... Според това може да се рейдне. Значи може да нарейдне. Доком... Хоме. Горе, това е тук. Фермите са също. Това е стария хом на Парадайса. Да разигрош машка са ги реднали. Това Букук много работи за да прави много такова. Ето го стария хом. Имали са 30 колко спаунера, ама педалчето. Така. Да ще някой слага някой чисто. Се тая, да. Имали са спаунери и така, ама педала ги е рейднал. Що е Букук. Що да не ги рейдни? Защото съм мислял, че говоря с мене. Ебати гея мръсен. Да мръя майка му. Между другото ще оставя фейсбука долу на Гош Мачка. Фейсбука е номера му. Може да правите който скача. Да, като цяло. Сега ще към... Това като цяло, това е от хома. Може да учим да направим едно PvP даже, защото клипът стана малък. Да, бе. Айде да правим PvP. Аз имам всичко. Между другото, следващия клип тук в бъдъра ще е с отваряне год кредитори, за което благодаря много на Дафи. Те се пише, много е гуд. Много няма в момента в сървъра. 6. И вижте колко лега имам. 2 стака и 26 лега, 10 зомби спаунера, 2 стака голденки. Аз съм най-дръчения в сървъра между другото, защото дадах 200 ката, 10 голденки. Така че не. И така, сега ще вземем полушники. Чай, аз тук имам полушники. Аз заврях, бе. Чай сега. Да направим на PvP, какво? По-ще го правя, бе. Щиба и бига, щиба. Добре, аз сега тук в хома ми лаги като цяло, но на FPS не ми лаги. Аз съм много чъркови, казах ако ми лаги. Сега само да видя къде беше това. Где я знам и аз. Чай, добре се тая. Big Dog прави PvP. Някакъв си тука... Някакъв си... Дебитор по LP. Кам 5. Сава DG. Комбо Live. Сава 99. Това е. Сава XBG.
купиш флай в чата, брате. На мен някой скача, пишем Big Dog скрин в едно. Big Dog 1-1. Установи. Не. Има долу в често тица долу той. Big Dog дали ще иска едно в едно? С какво? Ми кажи с какво. Я чай малко инспект. Big Dog. Да, ма чай това с който има повече. Си значи МСГ, Big Dog с 1070 нещо. Така. Да, след малко. Може. Ми хубаво хора, значи сега направо ще чакам да дойде. В смисъл, защото сега вика след малко, пък то след малко може да са 20 минути, може да са 2 минути, зависи. Ама като цяло да не са такова клипа, не става по-дълъг, се върна направо като правим в едно стола. И да, айде. И така хора, тук сме. Бати, ако започваме. Само че всичко спирам. Сога за които, ама... Това дебет бе скочил, ама сега къде е? Не знам и аз къде е. Ту ми тура завела. Дебето е това. Дебитор ли къв там? Не знам. Тъгъл шока. Big Dog той скача бе. Бачи бе, едното и да че в едно не иска, ама страх съм скача. Ой, много мръсно е бе. Твоята семка. Ай, стига бе майна бе. Гледай ги брат. Колко много ми скочиха в едно. Бати тапаците майна. Просто долни нубови. Сега ще убие той Сабек си кам всички. Към ми. То ми е Тимо е. Втора. О, майко псуи, не искам да ходя там. Не знам аз че малко съм махнал там. Стига бе, псуи брат, е такъв педерас. Бати, но будете бате, вижте ги само, 4 в една майна. Да пъти. Братле, Big Dog май няма скочи човек. Той е нуб за той. Смъкнах се. Да5, нали сме тим бе, тапак. Абе, тим сме бе, то тъпли бе. Да, бима, виж какъв е гей. Аз майка ти да еба на тебе сега. На тебе да еба. И аз ще лега бе, аз си го, аз ще взам майка ти. Това пък, какво си толкова една булкове бе? Май малко се оля, фак бе. Като слагаш най-високото, да. Да, е точно, защото там е на високи блокове. Fuck you! Умирам, брат, толкова. Безкатка съм майна. Те още ми е едно фена. Там не съм на фена. Някакво. Ама не знам, то не е само тия. Не, биха ма джиджи. Това е да са нубови, ретрадирали нубови. Не знам. Друго, кой имам да кажа хора? То друга заче. Пивито да бъде. Прямо, то нямам нищо там. Имаме тук тези 27 гудбука. В обрави за пипи нямам. Тъс не те.
фляп четворка, тази е по-обрана за клипи. Тези от фляп четворка. Тъй. Това е клипа, надявам да харесал. Аз гледах Shape, тук да ми беше клас питой на канал, тъй че няма да го оставам. Като цяло, май това ще е. Вчера като това Good Credit, те ви Good Credit, че някаква ви кам тук, много само се спечеля 271 и още някои неща, но тия че видите в клипа. И като цяло не знам какво ви кажа друго, колко ли ще става, скоро ще има томбулка тук. Така, мога да кажеш бай-бай на YouTube, брат. И ай чао.